Аз съм Георго Скодранис, собственик на грил бар Greek Bastards. Това обикновено един грък, когато прави нещо в чужбина, ще го нарече Олимп, Акрополис, Атина и подобни неща. Това всичко на мен вече ми изглежда нещо като фолклор. Greek Bastards, който го чуе, няма да го забрави никога. Какво правиме? Вкусни неща правим. Правим гръцки гирос, свински пилески, правим сувлакита. Всичко, което прави един грил бар в Гърция. Опитахме се да вземем, нали, целият този асортимент и да го преместим в София. Истината е, че това всичко започна преди около 2 години, малко преди пандемията. Аз и един мой приятел, който 30 години се занимава с подобни неща, разбрахме се, че в центъра на Лондон стритфуда е много зле и че трябва да направим нещо, което да се различи от това, което в момента съществува, да даде качество и че това ще има много сериозни причини да се развие. Тръгнахме да работим върху тази идея, намерихме обекта, почти бяхме готови да започнем и настъпи пандемията. Настъпи пандемията, центъра на Лондон се затвори и тогава на мен ми хрумна идеята за София с помощта на една моя приятелка, която тя се занимава с кафе. И тя ми, въпреки че аз имах някакви съмнения, защото ние искаме да дадем, нали, премиум стритфуд в София. И в началото имах някакви колебания относно как ще приемат хората ценовият диапазон, в който ние ще се движим. Обаче тя ми каза, че да не се страхувам, че в София има хора, които искат да имат качество и в храната си, и в кафето, което пият, и в дрехите, които купуват. И че ще има много голям процент от хора, които ще го приемат много топло това нещо. И наистина тя беше права. Гръцки грил бар, мисля, че точно така, такъв израз не съществува в Гърция. Съществува в Гърция гиравико му викат, защото предимно прави гироси. А ние какво? Ние искахме да вземем, нали, гръцката версия на гиравико, да добавим и неща от други страни, за да се получи един резултат по-съвременен. Защото всичко, което там правим, гледаме да го правим по съвременен начин. Да, базата е традицията, гръцката традиция, и добавяме и елементи, които смятаме, че подобряват тази рецепта. Повечето от нещата, които използваме за да готвиме и да даваме, нали, да произвеждаме, нали, нашите сандвичи, идват от Гърция. Да започнем от месото, най-важното, нали, което е. След това фета, разни други сирена, които използваме и правиме един много вкусен сос. Сос от сирена му викаме. Зехтин, разбира се. Разни билки, които използваме, нали, за да станат по-вкусни нашите неща. Доста. Почти 70% от нещата, които купуваме,
идват от Гърция. Стритфуд сцената, особено в София, много ми харесва, ми допада. Даже мога да кажа повече, отколкото в Гърция, защото има разнообразие. Нещо, което в Гърция, мисля, че няма толкова голямо разнообразие. Ако изключим Атина, окей, която е столица, в останалата Гърция няма толкова голямо разнообразие, особено Солун. Това Солун, стритфуд в Солун означава гирос, шувлаки, бифтеки и толкова. Много рядко ще намериш нещо друго. Докато в София можеш да намериш тайландско, можеш да намериш мексиканско, можеш да намериш гръцко, ливанско. Много видове и това много ми харесва. При нас клиентите намират традиционния стритфуд на Гърция, който е гирос, свински или пилески. Освен шувлаките, след това отиваме на панцетата, правиме бургери по гръцки начин, т.е. не са като този американски тип, който правят тук други подобни заведения. Имаме много вкусни пързени картофи, избрахме ги специално, нали, защото смятаме, че са най-качествените. Имаме салати, няколко вида. И така. Любимата ми храна е сандвича с панцетата. От малко дете, още когато бях, където намирах такива каравани в Гърция, които продават. Там те продават шувлаки, продават наденица, продават панцета. Аз винаги избирах панцета, много ми харесва. Мечтата ми е, когато някой говори за стрит, за Greek Bastards, това да стане синоним на качествен стритфуд. Искам просто и за това се стараем много. Постоянно гледаме как може да станем по-добри, как може нашата храна да излезе по-вкусна, защото искам да заемем точно тази позиция на премиум качествен стритфуд. Нашите гироси не цапат хората. Знаете ли защо? Защото нямат излишни мазнини, които текат отдолу и затова и ние не слагаме пликцата. Не, както виждате, ето хартия, нищо не тече.